Здравейте, аз съм Явор Борисов. Не се притеснявайте, ако не ме познавате, предвид външния ми вид, но се надявам, че наличието на алкохол тук в бара и приглушено осветление ще помогне вечерта да се получи поне до някъде. Алкохолът винаги е помагал на хората да ме приемат по-лесно. Ако не вярвате, питайте всичките жени, които са спали с мене. Питайте ги и двете. Така че ги очаквам. Комеди бар, хепи сатира. Тъп оптимист.